футболни. Честита баба Марта с пожелания да сте румени и засмени. Исках да споделя с вас, че видеото е подкрепено от канала La Liga с Александър Димитров. Той е колега, спортен журналист, който преди предстоящото Ел Класико публикува интересно видео за съперничеството между Реал Мадрид и Барселона през годините. Епизодът е част от новата му поредица Гранде, посветена на историята на испанския футбол. Линк има в описанието. Какво става, футболни? Нов епизод на Легенди. Втори епизод. Получих един доста интересен коментар в един от старите клипове вече, който гласеше: брат, правиш нови поредици, ама не правиш нови клипове. И за да контрирам този коментар, ето втори епизод на Легенди, който надявам се да ви хареса. Ако искате да ме подкрепите в това, което правя, най-малкото да разказвам историите на легендарните футболисти, не само световен мащаб, и българските легенди, разбира се, изгряващи звезди сега, да припомням велики мачове, да редя класации за вас, удрайте бутона subscribe, блъскайте камбанката, изписвам до мен и страниците на Футболен мозък във Facebook и в Instagram, както и групата ни във Facebook, която се казва Футболни. Скачайте там да обсъждаме най-интересните актуални новини за играта. А за сега ви пожелавам приятно гледане с историята на Йохан Кройф. Йохан Кройф е роден на 25 април 1947 година в Амстердам. Баща му Манас е бил отговорен за доставката на плодове за футболния отбор Аякс. Така малкият Йохан буквално израства на базата на клуба. Татко му се гордее безумно с него. Разправя наляво и надясно, че Йохан един ден ще е футболист и ще струва 10 000 британски лири. Манас обаче никога не получава възможността да види мечтата си факт. 45 годишен бащата на Йохан Кройф получава инфаркт и умира, когато малкият е 2 на 12. Момче без баща, което намира семейство в съблекалнята, на терена, сред другите, стопка в крака. Там, в толкова любимия на баща му Аякс, за да пази завета на Манас и да оправдае очакванията му. Докато Йохан тренира в школата на Аякс, майка му Петронела работи като чистачка за клуба. Кройф е бързо забелязан от наставника на първия тим и дебютира за мъжкия състав на 17 години в края на 1964. Матчът е срещу Грьонинген, загубен с 1 на 3, а младият нападател дори вкарва гол в първия си двубой. Но все още е абсолютен анонимник. Дори в протокола за матча името му е написано грешно. Кройф ще трябва да си проправи път, но как да стане това при положение, че той е още хлапе на практика? Майка му дори се опитва да му забрани да ходи да играе по гостуванията на Аякс. Само от дома в Амстердам било безопасно. Тогава, между първите стъпки на Кройф и семейните му тързания, идва един треньор на име Ринус Михелс. Под негово ръководство Аякс заиграва в стил, наречен после от английските медии «тотален футбол». Идеята е футболистите да не бавят много топката, когато е в краката им, да играят с 1-2 докосвания. Атаката е основен прием, а всеки играч е същински плеймейкър. Дори вратарят изглежда като халф, който незнайно защо е сложил ръкавици. Технически безупречна игра с постоянно движение, с и без топка. Безкрайно разменяне на позиции в търсене на място. И тоталният футбол дава резултат. Светът за пръв път го забелязва през 1966 година, когато Аякс побеждава Ливърпул с 5 на 1. Някакъв срив матрицата явно е създал само футболисти в Амстердам, защото в Аякс по това време буквално няма слаба позиция. Пит Кайзер е приказен отляво. Синът на Куки Крол, герой от съпротивата в Амстердам, Руди Крол, пък е абсолютно поливалентен защитник и сам по себе си демонстрира нагледно какво е да играеш тотален футбол. Справя се еднакво добре и като либеро, и като бек. Носи капитанската лента на отбора. Но Йохан Кройф е перлата в този състав. Играе така, сякаш другите около него имат по два крака, а той четири. Футболистът, който по всяка вероятност първи въвежда удара и паса с външен фауц. Удивително бърз, застрастен пушач, какъвто остава дълги години. Скоростта обаче за Йохан Кройф е най-вече въпрос на това, кога ще започнеш да бягаш. За него футболът е игра, която играеш с главата си. Нападателят идва с гръм и трясък в европейския футбол и пренаписва начина, по който се играе играта.
В главата му се върти толкова много, че треньорът му Михелс не има не един, а двама психолози, които да се постараят да го разберат. Истина е. Аякс на Йохан Кройф печели трофея от Eredivisie през 66-та, 67-та, 68-та и 70-та. Също така и купата на Холандия през 67-та и 70-та. Кройф подлудява всички в Амстердам. Той не спира да говори. На моменти дори ползва напълно случайни думи в разговорите. Ей така, за да е по-интересно. В едно интервю пък започва да говори за себе си във второ лице единствено число. Най-лошото е, че винаги си знаел всичко по-добре, казва Кройф. И това си личи на терена. Той не просто разполага с брилянтна техника, не само бележи и подава, а чете играта и действа като същински втори треньор. Просто футболът му е ясен. Може да играе и като плеймейкър и като чист нападател с емблематичния номер 14 на гърба си. Всъщност и в клубния и в националния футбол магиосникът до голяма степен налага нова мода в носене на номера на фанелката, извън обичайните от 1 до 11. Йохан Кройф печели с Аякс 3 поредни европейски купи. Един холандски отбор, който до сега не е правил нещо кой знае колко значимо във футбола, буквално преобръща играта с краката нагоре. Още трофеи на домашната сцена, две суперкупи на УЕФА, Аякс е непобедим, а Йохан Кройф вкарва с екипа на отбора около 200 гола за 9-те си години там. Печели три пъти наградата за най-добър европейски футболист през 1971, 73 и 74, но последната вече с екипа на друг отбор. Сякаш с благословията на баща си, Йохан Кройф напуска дома, за да покори нови величини. Заиграва в Барселона след трансфер за 1 милион британски лири. Да, точно така. Около 100 пъти повече от онези 10 000, които татко му един ден предрече. Кройф бележи два пъти още в дебюта си. През 1974 Барселона печели първата си титла от 14 години насам, като Кройф играе голяма роля за триумфа. През 1974, освен до незабравимия трофей с Барселона, Кройф достига и до финал на световното първенство в Западна Германия с националния отбор на Холандия. Как? С добрия стар познайник начело, генерала Ринус Михелс, човекът създал тоталния футбол и изкуствената засада. Треньорът, който знае най-добре как да използва гения на Йохан Кройф. С капитанската лента на ръката Кройф понякога дори сменя позициите на неговите съотборници. Би следвало да играе в центъра на халфовата линия и атаката, но той самият е навсякъде. Пробива отляво, отдясно, между двама, трима защитници. Вкарва два пъти на Аржентина в един от мачовете, в които Холандия налага пълна доминация. 4-0 срещу галчосите, 2-0 срещу Източна Германия, 2-0 срещу Бразилия. Преди финала срещу Западна Германия, медиите гръмват с информация, че холандците са си правили парти с купища жени по време на световното. Така Кройф прекарва нощта преди двобоя в обяснения по телефона пред съпругата си. Йохан е сериозен, перфекционист, както на терена, така и в живота. Той не харесва лъжата и мъглата. И въпреки не особено приятната нощ, след първия съдийски сигнал, прекрасна атака от 15 паса довежда до дуспа, която Нескенс реализира. Но това не се оказва достатъчно. Западна Германия обръща и след победа с 2-1 грабва титлата. Следващите 4 години на Кройф в Барселона са предимно потискащи. Той не печели нов голям трофей с изключение на Копа дел Рей през 1978. Защитниците сякаш му отмъщават, че може да прави каквото си иска с топка в крака и го ритат безпощадно. А малко по-късно Кройф казва: ако не се наслаждавате на футбола, то не можете повече да понасите натиска. И така през 1977 първо се отказва от националния отбор. Дори не иска да играе на световното в Аржентина година по-късно, а хиляди хора се опитват да го разубедят, но Кройф вече е решил. До края на кариерата си играе за Лос-Анджелис, Вашингтон и Леванте, преди да се завърне в Аякс, да спечели две поредни титли и после на 36 да облече екипа на Феянорд, където в последния си сезон отново да спечели трофея от Eredivisie и купата на Холандия. Стадионите са разпродадени там, където играе Йохан Кройф. Самият той е обичан, но изтощен и почупен. До 30 годишна възраст направих всичко по чувство, казва Кройф.
След 30 започнах да разбирам защо правя нещата, които правя. След края на кариерата си Йохан Кройф се превръща не само в страхотен футболен експерт, но и в оратор и треньор. Кройф има мнение за всичко. Той казва, че светофарите в Амстердам са на грешни места, упътва шофьори в градове, в които не е стъпвал преди. Старият му съотборник Вим Ван Ханегем си спомня, че е бил научен именно от Кройф как да пуска монети в машина за безалкохолни напитки. Сякаш Кройф знае толкова много неща, които другите просто не знаят. Като треньор, първото, което прави, е да възстанови славата на холандската школа. Въвежда отново тоталния футбол. По време на мачовете понякога забравя резултата. Единственото, което го интересува, е играта. Иска отборът му да побеждава със стил. Не е лесно за футболистите под негово ръководство, защото той изисква постоянно. Не се примирява лесно. Преструктурира младежката система на Аякс. Всеки младежки отбор трябва да играе в същата формация като първия тим. Прием, който днес ползват някои от най-големите школи в света. Пуска талантливи нападатели като Денис Беркам понякога в отбрана, за да ги научи как мислят защитниците. И до днес академията на Аякс работи по вижданията на Кройф. Неговият тим печели купата на носителите на европейски купи през 1987 и 1989. До голяма степен изграден от Кройф с играчи като Рут Гулит, Франк Рийкард и Марко Ван Бастен, националният отбор на Холандия печели европейското първенство през 1988 с начало вечния Ринус Михелс. После Кройф създава незабравимия Dream Team на Барселона и преструктурира тотално и школата на каталунците. Барса печели последователно Ла Лига през 91, 92, 93 и 94. Три пъти Испанската суперкупа. Веднъж Копа Дел Рей, веднъж КНК, веднъж Кеш, веднъж Суперкупата на Европа. През 1991 на 43 години на Йохан Кройф му е извършена байпасна операция, която го принуждава да спре любимите си цигари. През 1996, след купища успехи, е заменен от мястото си начело на Барселона. Смяна, която се говори, че го е докарала до истерия. Но Dream Teamът на Кройф, в който играеше и Христо Стоичков, няма да бъде забравен, а посланията на гения се четат до ден днешен и едва ли някога ще излязат от мода и актуалност. Дори един от най-големите треньорски факири в професията в наши дни, Пеп Гвардиола, е именно ученик на Кройф. Светът се раздели с него през март 2016 година, след борба с рак на белия дроб. Йохан Кройф, описван от Мишел Платини като неговия герой и идол, промени завинаги играта, наречена футбол. И остави послания, като: в моите отбори вратарят е първият нападател, а нападателят е първият защитник. Преди да сгреша, не правя тази грешка. Качеството без резултати е безсмислено. Резултатите без качество са скучни. Да играеш футбол е просто, но да играеш прост футбол е най-трудното нещо на света. Ако исках да го разберете, щях да ви го обясня по-добре. Футболни, надявам се, че историята на Йохан Кройф ви е била интересна и съм я разказал по подобаващ начин. Ако смятате, че е така, удрите бутона лайк, блъскайте бутона сабскрайб, удрите и камбанката, за да се знае, че растем по стълбичката с абонати, семейството ни пораства и това е благодарение на вас. Благодаря ви за подкрепата, която ми давате от ден едно до ден днешен. 2 години вече стават, а вие продължавате да ме следите. Вярвам, че това се дължи и на труда, който полагам, и на желанието, което влагам във всеки един клип за вас. И запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! Футболни, припомням ви, че можете да загреете за El Clasico с първия клип от поредицата Grande в канала на колегата спортния журналист Александър Димитров. Той готви поредица на име Голасо за по-актуални теми в испанския футбол. Линк към канала в описанието. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they disgust me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.